Уважаеми граждани и гости на Сливен, за мен е огромно удоволствие да ви приветствам с добре дошли на Европейската нощ на музеите 2023 година. Тази вечер сме тук, за да отпразнуваме чудесата на изкуството, културата и историята, които правят нашия град толкова неповторимо вдъхновяващо място. Докато стоим тук пред сградата на Регионален исторически музей Сливен, мисълта ни се отправя на пътешествие, което да помни за силата на човешкото творчество и непреходното наследство от нашето минало. От древни цивилизации до съвремени шедьоври, всеки експонат в музеите и галериите в град Сливен разказва уникална история за нашия споделен човешки опит. Тази вечер ние сме тук не само за да наблюдаваме тези експонати от разстояние. Тук сме, за да се потопим в магията на Европейската нощ на музеите, да изпитаме тръпката от откривателството и радостта от знанието. Докато се разхождате из залите на сливенските музеи и галерии, ще се натъкнете на завладяващи гледки и преживявания, които ще ви пренесат в друго време и място. От интригуващи експонати до изпълнение на живо, в нощта на музеите има по нещо за всеки. Това събитие е нещо повече от празник на изкуството и културата. Това е празник на нашата общност, на хората, които правят града ни неповторим и запомнящ се. Затова каня всички вас да се присъедините към нас в тази вечер, посветена на творчеството и знанието. Нека прегърнем духа на Европейската нощ на музеите и да се насладим на красотата и богатството на нашето културно-историческо наследство. Благодаря ви и нека нощта да започне! А сега каля на сцената доцент доктор Николай Сираков, директор на Регионален исторически музей Сливен, който да ви приветства на днешното събитие. Уважаема госпожо Чилякова, уважаеми дами и господа, за 19-та година се провежда нощта на музеите. Европейската нощ на музеите започва през 2005 година, когато Министерството на културата във Франция създава това събитие и България е първата страна, която се включва в това събитие. И вече за поред на 19-та година се провежда. Идеята на тази вечер на музеите е да направим се причастни към нас, към експонатите, към историята, всички млади хора и не само млади и по-големи, които да съпреживеят всичко това. Добре. Staring at the edge of the water, as long as I can remember, never really knowing why. I wish I could be your perfect daughter, but I come back to the water, no matter how hard I try. Every turn I take, every trail I track, every path I make, every road is back to face. Is by the side. I know everybody on the silence has a role on the silence, so maybe I could throw it. Тук трябва да отидете в музейната цела, в галерията и мисля, че няма да може.
Oh, I'm sorry.
Абонирайте се!